ползващи се движители. Това ни дава допълнителен сигнал, че там е много добро място да се позиционираме. Първо имаме обръщаща формация от Кендели, 50% колекция и потвърждение от пресечението. Тук имаме още един флаг за надолу, ето имаме три черни врани, позиционираме се отново сел на пазара. Тук вече имаме вътрешен бар, виждате. Пробива ни дава първи сигнал, че е възможна корекция нагоре. Също така при тренд обръщащи фигури може да видите, че тренда може да не се обърне, просто да влезе в някаква консолидация, т.е. да влезе в чопи, което в случая на вас след толкова големи усилия да го намерите, този тренд обръща сигнал, да го отиграете, в крайна сметка се получава така, че той просто пазара влиза в консолидация. Това е другата формация, която е bullish фактически, bullish pattern на daily, на 4 часа, доста сериозна. Нали, доста сериозен таймфрейм. Естествено, тези формации се появяват дори и на минутна графика и на 5-минутна графика, но там валидността им е по-малка.